моля. Моля, моля. Моля. Вземи го тухото. Като го взема, ще го взема с тухото, да. И къде го сложа? В чиниите. Поне ти пари там къде си. Няма да стане така. Няма да стане. Не му стана, бе. Защото се ебала майката. Не, майката се ебала. Сега ако има една лъжичка меме. Да, трябва да има, май няма. Не, виличка. Виличка има. Оли. Идва виличката, идва. Ох, майко! Опа! Това братче... Това братче е... Соски пелеменджати. Добре, аз държа чиника, ти го сипи. Стане ли така? Няма да стане по това начин. Няма такова нещо, братче. Уместността Чобан Мазар. Епа. Къде бе?